Айде, честито Асене. Я си ги пробвай сега тук отстрани, да видим ако не става нещо, как е тук на место да има... Очета да са надписани така, че стоят отстрани. Чакай сега. Ибро. Дай настрани малко. Чакай, че тук сега ще кажа, едни жълти има, те са настрани. Да. Трябва да ги смениш. Дай ги при бати, Киро. Киро, вземи ги Дай тея. ги при мене да ги смениш. Ибро, къде е Ибро? Ти си човека, който знае кой е на кого. Така, защото аз го задръсках, защото мислих, че няма да застана те. Аз за това ще ги проби пумат и те. И да стои при нашия отбор, не да ни бега. Нема, той напри грешка, няма да бега. Децата? Виж какви са хубави. Малки, ще вземе Момчета, да стоите настрани, той ще ги даде по имена си. Асене, добре ли са ти? Малки ли са ти? Кой номер е това? 38, дръж там. Малки, така, дръж сега. Дай ги, после ще ги размените. И я вижте, може да са ти малки. Обърни се на тук. Обърни се на тук. Браво. Айде, пробай. Гошко и много учи. Как са номерата? Гошко и много учи. Заслужава момчето. Иво, къде си? Ходи на училище. Ако са ти големи, правим смена. Честито Иво. Ходи там, мери. Кой? Бошко, ама ти па снимаш. Гена, я виж, типай там да не лъжат. Чете и да си им покажеш. Провали ги ли, не? Готово. Пробвай ги пак, ако не да ги сменим. Големи ли? Не, той... Дайте настрани. Много ще само големи. Той ли? Да, той нали прова и... Кой беше той? Иво, трябва да Прова ги много са големи. Пробай, сваляй калците. Иво. Чакай да ви следим. Ицо, ти си готов. Бегай. Иво. Чакай. Къде е ключи, бе? Сега кусен. Това моля да се отбува, бе. Барчо, тук е Ицо ключи. Ние ще ги оставяме. Йордан. Бабулики, къде е, бе? Няма го. Я Иван от големите. Иване. Я ли ще си станат? Чакай. Хайде тук. Иване. Хайде, Иване, пробвай, ако нещо остане врътката с Асен. Сулю го няма. И я тука. Куси, значи на куси стават. Валю, айде. Пробвай. Сваля и това. И това ме притеснява. Синето. Тачо са голям. Ало. С чорапи ще стей, перфектно. Аз съм сега с такива. Да, стави ги. Стави и бегай. Така, пумата сега. Кой номер е тази пума? 30 и това. Не. Чакай, Рашо, я пробвай. Аз? Да. Бабулики го нема, Сулю го нема, те на Ивро. Чакай, Ивро, кой номер? Не, те са кой номер? Чакай. Тия са батвия англичански пишат 37. 37, Трайко. Хайде. Обърни се, Трайко. Обърни се, Трайко. Само да снимам. Я чакай. Вали, чакай малките. Иво, ти нямаш, нали? Дръпните се отпред вие, където сте взели. Рашо, взимай. Тия къде сте взели ги са дръпнете настрани. 34, Иво, я пробвам от това. Аре! Качунки. Чакай. Браво. Много се. Гатиля, мани качунка. Нетко, айде стави, Нетко. Точно са. Точно. Айде, Нетко, твой късмет е. Сега ще видим и другите. Спокойно. Така е, от единия бега на другия бега. Който ги взе да мине назад. На който му става да се дръпне. Дръпнете се, снима, бе. Бабулики. Сулю, който? Йордан. Дани. Ивро. Я пробвайте. Браво. Големи са. А трайко? Не, вас да ги вземи
Я ходи от будката, има едни маратонки за трайк. Стоножки. Батилия ще пробирам. Ей! Așa ceva mai. Или баре? Я пробвам да се. Как е 40 пъти, как по-лъски баре? Niki. Я вземи от Сашо, че го писах Сашо. Ona английски номерата си Sașo. Значи едни остават на Георги. Баре ли там? Я виждам да Те, кой номер си? те са 30. Pozdrav Батилия. Сулуски на Бог. А ти се не вървам, бе? 40 си. Мия пробина, бе. Ама мага așa ceva. Ама мага așa ceva. Я дай на тука. Батилия, можеш да пробваш да ти 40. 30. Чекай, също там. Не, малко. Точни. Точно са. Я чакай. Точно? Не, ще му щупи пръста. Батилия, Дай. Те черните ще ви няма. Точно си. Пусти големи. А ще пробина, бе, Батилия. Не, големи са ти, добре. Батилия. Ваня, Не. Ти нали имаш? А ще пробина, бе, Батилия. Батилия, ти 40 на стата, мене ли са? 40 не са за нас. Те черните не са за нас. Ще ги дам на син. Да, бе, ще. Чакай, още една. Чакай сега. Останаха стуло, диле. А човек е хора. Ела. Кой номер да те? Гледайте само с обувките, айде, давай. Кой има обувки, кой няма? бегай. Айде, Дудо. Дудо, здесь сита още майка. Айде.